Мики пропусна последните мачове на отбора заради контузия. Как се чувстваш в момента и готов ли си вече за игра? Да, в момента се чувствам на 100% готов. И това го дължа и на кондиционера Роко. С него се подготвяхме много сериозно продължение на 2 седмици, за да не се случват в бъдеще такива неща и се чувствам в момента на 100% готов и възстановен. Какво е усещането за един играч да наблюдава с отборниците си отстрани? И специално за мен беше много трудно, защото аз съм млад и искам с каквото мога да помогна на отбора, да печели в добри и лоши моменти. Гледам винаги да съм близо до отбора, да ги подкрепям. По-различна ли е сега атмосферата в отбора след поредицата от успехи? Да, в момента е по-различна, но ние винаги сме знали, че имаме потенциал и дори когато не играхме добре, вдигахме главите и си знаехме, че този момент ще дойде, защото ние вярвахме в себе си, на подготовката много се трудихме и знаехме, че този момент ще дойде. И в момента най-важното да продължаваме така. Събота предстои матч с Пирин. Наблюдаваш ли така по-отблизо отбора от твоя роден град? Да, наблюдавам го всеки матч, гледам. Пирин са доста сериозен отбор. Също нас винаги играят добре и тези матчове са много трудни въобще за нас, но ние трябва да излезем да си играем нашата игра и да победим. Казваш традиционно наистина труден съперник. Какво очакваш конкретно от двубоя в събота? Очаквам много борба, много агресия от страна на Пирин и ние трябва да отговорим със същото и включително ние играем на наш терен, трябва да повече със самочувствие да подхождаме, защото сме в една добра серия. Последните мачове отборът набра скоро с тези победи. Идва ли с тях и по-голямото самочувствие и увереност? Да, определено идвате. С всяка една победа самочувствието расте и расте. Сезонът още в началото, но каква година си пожелава Мики Врачев? Пожелавам си до края на годината да задържиме тази форма и да може, ако стане, да бием всички мачове до края и да сме на първи. Благодаря ти, успех!